Здравейте! В това видео ще ви демонстрирам как може да настроите Meet видеоконферентните опции за учениците, така че те да нямат право да влизат в видеоконферентната стая преди учителите и да изключите възможността учениците да стартират запис по време на среща. Това е важно, защото когато ученикът влезе преди учителя в дадена видеостая, то той получава права като домакин или тъй наречените администраторски права за тази видеостая и може да гони други ученици или да им спира микрофона. Това нещо, разбира се, трябва да бъде забранено, защото някои ученици злоупотребяват с това. За целта логин се в admin.google.com, отворете APPS, това са приложенията. След това отваряме G Suite. Целта ни е да променим настройките на Meet приложението. Това е приложението за видеоконферентните връзки. Виждаме, че Meet е в статус On за всички. Включено е за всички. Ние трябва да изключим от видео настройките на Meet рекординга и видео колинг. Тоест, учениците да не може да стартират записи и да нямат видео, да не може да стартират видео обаждане. Тоест, те могат да се присъединяват, но не могат сами да го стартират. По този начин учителят първ влиза и след това влизат и учениците. За целта трябва да имаме правилни организационни структури. Виждаме в 83-то училище имаме изградена структура студенти и teachers, това е ученици и учители. Избираме си върху организационната структура за учениците, като всички потребители са разделени по набор на годината, когато те са започнали училището. Разбира се, това не е задължителна форма на разделение. Може всички ученици да са само в една организационна структура или в случай, ако са по класове. Това ни дава възможност класния ръководител да го добавим като юзер администратор за всеки клас. Т.е. самия класен ръководител може да ресетва пароли на ученици за неговия клас. Също така, когато е юзер администратор, той може да добавя и нови ученици или да изтрива някои ученици, ако самия ученик е напуснал кръг класа. Затова е ползвана тази структура с ученици и класове. В случая класовете са наименовани по годината на започване на класа в даденото училище. Като имаме 2020 подготвително, 2020 Б, това е първи Б клас, 2020 А, първи А клас. Това, което ние искаме всички ученици да нямат права за видеоколинг и рекординг. Т.е. ако погледнем организационната структура на най-горно ниво, виждаме, че е включено записът на срещата и видеообаждането са включени, но като погледнем на по-низко ниво на структурата, виждаме, че за учениците вече това е направено. Тоест, те нямат права да влизат преди учителя и нямат право да пускат запис на срещата. Ако погледнем структурата на учителите, виждаме, че те имат права. Това е основната разлика. Това се прави с цел учениците да не могат да влизат преди учителя и да не могат да се играят с настройките за пускане и спиране на запис на срещата.